При организиране на информацията е полезно да записваме контактите на свързаните с имота лица, тъй като често в продажбата на един имот участват повече на брой и различни по роля хора. Софтуерът позволява да класифицираме неограничен брой контакти към всеки имот. Добавянето на контакт става от едноименния бутон, разположен в дясна част на екрана. Отваря се списък със съществуващите до момента контакти, където може да потърсим съответното лице, в случай че вече сме работили с този човек. След като изберем лицето, натискаме бутона Избор, при което системата ще ни запита за ролята на контакта и връзката му с имота. В случай посочваме, че това лице е продавач по сделката. Когато знаем, че добавяме контакт или търсим контакт, който не намираме в списъка, следва да натиснем бутона в долната част на екрана. В този екран следва да опишем неговите имена, да посочим статуса на клиента, да посочим вида на клиента, както и може да попълним някакви бележки за него. Имаме възможност да посочим източника на контакта, например, че това е референция от наш доволен клиент. Следва да попълним неговите контакти, като тук може да попълним както телефон, така и имейл, скайп, адрес и други подобни. Междувременно програмата разделя контактите в отделни секции. След като сме готови, натискаме бутона Запис и изход, при което системата отново ни пита за ролята на контакта и връзката му с имота. В този случай посочваме, че това лице е купувач по сделката. Аналогично може да добавим и други контакти, независимо от ролята им към имота. В случай на нужда бързо може да редактираме даден контакт от бутончето с писалката в долната част на контакта. Собствеността на дадена оферта се определя от менюто в най-долната част на екрана. В случай, че този брокер излезе в отпуск, много лесно бихме могли да прехвърлим офертата на някой друг брокер. Възможно е да посочим няколко собственика на тази оферта, в случай, че сделката е голяма и не е по силите на един единствен брокер.